Казвам се Ангел. Не само името ми е такова. Аз съм пратеник на земята, за да създавам красота в домовете и душите на хората. За повече от 60 години съм изградил безброй фонтани и приказни фигури по моя технология от камък и мрамор, които по здравина са вечни. Силата на камъка е в душата ми. Има много стара българска легенда, която разказва, че в древните времена българите са вграждали в каменните зидове най-красивата жена от селото, като свидна жертва към Господ, за да бъде строежът здрав и вечен. Оставили са само едната и гърда навън, за да може детето да пие мляко от майка си и да не стои гладно. Аз не само съм пил от тази гръд, но аз съм роден от такава жена и силата на камъка ми е дала живот. Аз, Ангел Стамболиев, всеки ден връщам своята сила и вдъхвам живот на моите каменни творби. Във всяка от тях има душа, любов и благодарност към моята майка и към България. Udavi